Най-горещият период на годината е. Летните жеги не се отразяват добре на хората с хронични заболявания и сърдечно-съдови проблеми. Ето какви са съветите на фармацевт Иван Узунов за страдащите от ниско кръвно налягане в топлото време. Да не се пие кафе и кола, защото те допълнително ускоряват сърдечната дейност. Айрана, както и какаото, са изключително полезни, както разбира се и течностите, когато човек с ниско кръвно, кръвното му е паднало. За профилактика на сърдечно-съдовата система фармацевт Узунов препоръчва дневен прием на 100 мг аспирин, заедно с капки от глок. Оптималното количество течност, което трябва да се приема дневно, е до 2 литра и половина. В никакъв случай не бива да се употребява алкохол в горещините. Най-добре е да бъде вода, минерална студена вода, без газирани течности. Нормално студена вода, не газиране, не алкохолни течности, нищо повече. Иван Узунов се обърна и към община Враца с предложение как би могла да помогне на гражданите в топлото време. Морално е общината като общинско здравоопазване, освен вода, което може би се раздава, може фелдшер и медицинска сестра в определени периоди хората на деня, безопасни разбира се за пациентите, да си мерят и кръвното налягане. Освен засиления прием на течности, препоръчително е по това време на годината да се ограничава излизането на открито през деня, съветва още Узунов. Ако все пак се налага, задължително да се носи шапка.